11 май е обявен за професионален празник на библиотечните информационни специалисти с постановление 344 на Министерския съвет от 2006 година. В Смолянска област той се отбелязва подобаващо, защото освен регионалната библиотека, на територията на областта работят 63 читалищни библиотеки. В тях редом с книгите присъстват и модерните технологии и това дава ново съдържание на иначе традиционните институции. Обобщението бе направено в представената презентация за родопските библиотеки като портал на знание, култура и информация. Затова и публичните библиотеки и родопските наистина съдържат в себе си и традициите, и духовността, и културата, а същевременно те предоставят и достъп до нови технологии, до информации, до различни електронни услуги. В кръглата маса за старата родопска периодика бяха представени 4 периодични издания, излизали преди 90 години и съхранени във фондовете на отдел краезнание на регионалната библиотека. Нашата амбиция е тази стара родопска периодика да бъде дигитализирана и съответно да бъде в полза на всички библиотечни специалисти и на всички наши почитатели. Във връзка с Националната библиотечна седмица, Регионалната библиотека и областна администрация Смолян бяха обявили конкурс за есе на тема «Как библиотеката променя живота ни». В него са участвали 35 автори от цялата област, а днес бяха оповестени резултатите. Във възрастовата група до 18 години първото място е отредено за Радослав Смаилов от село Чепинци, а в другата група над 18 години победител е Анна Мария Сурчева от село Вишнево. Радостното е, че в този конкурс участват читатели и почитатели на библиотеката от малки населени места, което значи, че библиотеката все още е видима. Видима за местната общност, необходима за местната общност и надяваме се така и да бъде за в бъдеще. На днешния си празник библиотечните специалисти определиха заместник областния управител Адриан Петров като посланник на библиотеките в Смолянска област. Националната библиотечна седмица ще продължи с изложби, открити уроци, а накрая ще бъдат обявени и най-добрите читатели за тази година.